е овладяна и ситуацията, тук предстои и тук да бъде овладян. Обърнали сме се за помощ и към съседни по механизма, по който може да получим такава помощ. Имаме уверение от Чехия, от Румъния, казват, че имат готовност. Да апелирам. Просто да бъдат внимателни. Една клечка кибрид, дето се казва, е достатъчно при това време, което в момента е по над 35-40 градуса, така че и хората да бъдат по-внимателни. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.